Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е финансистът Любомир Дацов, бив заместник финансов министър. Целта, разбира се, е да поговорим за проектобюджета и общо за ситуацията в икономиката на страната. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Коментар чух как по три бюджета ще се работи тая година. Първо, той е от миналата година. После този, който е като проект, го имаме в момента и предстои да бъде гласуван. След това ще има актуализация на това, което ще бъде гласувано. И всъщност някаква безпрецедентна бюджетна година се очертава. Да, но най-важното, че всичко това е безсмислено. А защо? Защото е безсмислено. Това да му обясняваш на едно нещо, като видимо е безсмислено. Защото няма никакъв смисъл. Един бюджет, за да бъде подготвен, той се готви от порядък от 6 до 7 месеца. Това сега да бъде приет бюджет, видимо по средата на следващия, т.е. от месеца, който започва до утре, т.е. от други ден. И след това, 2 или 3 месеца след това, да актуализираш този бюджет, отгоре на това в същите рамки, които са. И след това няколко месеца по-късно да започнеш да работиш върху бюджета за следващата година. Понеже тази актуализация, която е в средата, е абсолютно ненужна, защото така или иначе, съмнявам се, че хората, които правят бюджета, пък и останалите министерства, ще имат много ясна идея. Всъщност, не толкова за идеите си, които са договорени в правителственото споразумение, колкото за техническите детайли, как да бъдат реализирани нещата, как да бъдат разположени в времето. Тоест, всички ние вече политики, сведени и разбити на експертно ниво, няма да бъдат готови и до средата на годината. Така че много по-удачно беше, вместо да се експериментира с системата, абсолютно не е нужно, сега да бъде прият бюджета, който в основни линии описва някакви политики и от есента да бъде направен бюджета за следващата година в пълния си размер. Тоест, без да, как да казва, да се шегуваш с системите. Казвате, че това шегуване с системата и упражнение по бюджетиране е безмислено, а не това, което сте прочели в проекта бюджета за 22-а. Не казвам точно това. Казвам, че в света на публичните финанси актуализацията на един бюджет се смята за абсолютен провал на финансовия министър. Тоест, умишлено да правиш актуализации, които се водят за провали, е безсмислено упражнение. А бюджета, който в момента се предлага, той си има, как да кажа, много проблеми. И е по-скоро заявка за проблеми, отколкото за решаване на такива. Макар че, поради това, че рамката, с която е предложен този бюджет, е толкова крайна, понеже никога до сега не е внасен бюджет, който по такъв начин да нарушава правилата и да противоречи на логиката. Много отдавна такова нещо не е правено по този начин. А в него трябва да кажа, например, поне се съсредоточаваме само върху тази макрорамка, в него има някои неща, които поне дават наченки, че са в правилната посока. Ма БНБ излезе с други данни. И доставим, че БНБ излезла. Той и ние също така като фискален съвет, макар че в момента не говоря от името на фискалния съвет, ние също смятаме, че там има много противоречива оценка на макроекономическите параметри. Но въпросът е, че например, е направена малка стъпка към това, което се нарича програмно бюджетиране, т.е. документа, поне от гледна точка на министерства, на това ниво е изчистен. Т.е. макар и недостатъчно, е направено нещо. Т.е. още от сега има една заявка в положителна основа. Ако не бяха толкова крайни макропараметрите на бюджета, самата рамка на бюджета и самите макроекономически показатели, сигурно щяхме да намерим време да се съсредоточим и да видим и какво се крие за този бюджет като политики. Защото ние в момента повечето коментатори всъщност се занимаваме с макроекономическото въздействие, което той оказа, т.е. дали дефицита всъщност ще предизвика по-висока инфлация, дали растежа, който е предвиден, може да послужи за някаква ориентация на бизнеса и така нататък. В
край на краищата дали цялата 3-годишна бюджетна прогноза не се бие с политическите намерения за влизане в еврозоната. Бие ли се? Ми бие се определено, то е ясно, нали, не отговаря на нито един параметър и всъщност ако остане по този начин ще предизвика проблеми, макар че 22-а година се разчита на това, че има дерогация, т.е. каквото и да правиш, няма да те губят, както се казва. В този смисъл може да се отпусне на дефицита и прочие неща. В този смисъл, как си го представяте? Ако имате определен размер средства, ако днес се отпуснете, утре ще трябва да спестите. А логиката, която предлага бюджета, е, че днес може да се отпуснете и до година да не пестите, което такова нещо в реалния живот няма. Нали? Повечето хора се опитват да обясняват, включително чух от колеги, че виждаш ли, влизането в еврозоната в края на краищата ще бъде мерено на базата на изпълнението на бюджета, който е завършен. Т.е. реално, когато ще бъде взимано решението за 24-та година, дали да влезем от януари месец в еврозоната, те ще стъпват на изпълнението на данните за 22-та година. Само, че независимо, че има дерогация, параметрите на този бюджет, като махнеш COVID-мерките, другите неща, надхвърлят значително, имат значително отклонение от изискванията на фискалните правила. Дефицита било окей без COVID-мерките в него. Кой го каза това? Министъра. Не мога да се съглася с една такава позиция. Дефицита е 5,5% за тази година. Като махнеш там към процент и нещо от тези мерки, колко се получава? 2,5% казват, че се получавало. Не се получава. 2,5%. Не се ли получава? Значи, получава се, тъй като там формулата за смятане на структурен дефицит е значителна. Номиналният дефицит, както се казва, се получава някой от порядъка на 4% от БВП. Става въпрос, че политиците обичат да спекулират между това, което се нарича касова основа и което е начислена основа. Много често изпускат, че поне за пред публика, защото те чудесно са запознати, че всъщност Европейската комисия отчита и сравнява бюджетите и показателите се изчисляват на тъй наречената начислена основа, която самото Министерство на финансите е определило, че е минимум 5,5% дефицит за тази година. Като махнете мерки, COVID-мерки от порядъка на 1,4 до 1,7, както и да го смятате, около 4% превишение, т.е. дефицит се получава. Т.е. до 3% номиналната граница е превишена, т.е. ние сме, ако бяха нормални обстоятелствата, би трябвало да изпаднем в процедура за свръхдефицит да започне. Още повече, че за следващите години по същия начин не влизаме в тези параметри, т.е. ние устойчиво надвишаваме тези разходи. При тази ситуация, общо взето, някой, който гледа параметрите, сигурно ще си каже, че в бюджета в момента настъпват качествени промени, които са проблем за еврозоната. Независимо, че пак подчертавам, че 2022 година има дерогация, но да, като гледаш, че имат отклонение нещата. Се казва, че евронота седи като политическа цел. Значи, каква стойност по принцип има едно заявление, когато, как беше онзи лав, не ме гледай какви ги върша, а какво ти говоря. Ако това е приемливо, да не гледаме какво е заявено на книга и какво е написано и каква стойност има, а какво ти се говори като обещания и декларации, окей, тогава сигурно няма връзка. Има ли умисъл според вас в това? Не може да няма умисъл. Нали? Ние говорим за Министерство на финансите, в краищата и правителството. Няма как да има... Не, имам предвид нарочно да се прави такъв дефицит, че да не отговорим на критериите за еврозоната. Аз смятам, че хората, които правят в момента тази политика, вярват в това нещо и разбират правенето на политика по този начин. В кое вярват? Ми вярват, че, например, дефицита ще донесе полза в този момент, че надуването на разходите също може да бъде управлявано и в един краткосрочен аспект, нали, да донесе ползи.
надуването на разходите няма ли да надува инфлацията допълнително? Не, не толкова разходите, колкото дефицита. Нали, макроекономическото уравнение на всеки един бюджет минава през дефицита. А големината на публичния сектор има друго въздействие. Той по-скоро там връзката е с възстановяването след криза на сектора, защото колко по-малък е публичния сектор след криза, поради това, че частният сектор по-бързо генерира печалба и БВП, просто ръстовете, които се оказват, са по-големи, пък и когато е по-малко едно нещо, то е доста по-гъвкаво и по-възстановяемо. Така че това е причината обикновено страните, нормалните държави, да се опитват да поддържат по-малки сектори там, където е възможно. Защото иначе голямата инерционна система на публичните финанси е много трудно като промяна на посока да промениш и да вкараш нови неща. Затова някои неща трябва да бъдат много балансирани като решение. Защото промениш ли рязко посоката, както се получи между другото, това нещо не започва от сега, то започна миналата година. И е с поредица на решение на няколко правителства. И служебното правителство бих сложил в този кюб. И правителството предходното също взе такава позиция. Така че тогава играта с бюджета заради изборите, които имахме, всъщност вече виждаме резултата в тази година, защото част от нещата, например, са защото политически решения, пък и други технически решения, експертни решения, взети в миналото и сега просто се прехвърлят. Лошото е, че не виждаме, хайде да прескочим тази година, но въпросът вече, ако са действителни нещата, които са заложени в средносрочната бюджетна рамка за 2023 и 2024, тогава възникват много сериозни въпроси за тази посока, защото посоката през следващите години препотвърждава това, което вече в момента имаме. Тоест, то не е само временно и следствие на неизбежност за това, че някой преди това във времето е взял решение за увеличаване на определени разходи, а то просто вече е политика и на настоящото правителство. Макар, че там има неща, които аз не мисля, че ще се случат финансовия в този министър, вид, в който са заложени. Казва, че има удвояване на капиталовите инвестиции. Това се изтъква като голямо достоинство на новия бюджет. Не е лошо, да. В какво ще се инвестира? Ми точно това, че не се знае. Иначе не е лошо. Иначе не е лошо, но е добре да има повече яснота. Да, всъщност има много въпроси. Видимо, караме по инерция по същия начин, както нали, в политиката много често някой идва на власт, обвинявайки предишния в хиляди грехове и в един момент разбира колко му удобно да бъде в бутушите на тези предишните. За сега имаме в много отношения, особено в областта на публичните финанси, просто влизане в бутушите на предишните и никаква промяна. Като почнем това, че в края на годината бяха прехвърлени няколко милиарда по чужди сметки, което е един от триковете, който преди беше прилаган от по-предишното правителство и от по-предишните финансови министри, за да крият разходи и да ги преразпределят в следващите години. Как точно се случва това? Бихте ли го описали по-подробно? Какво значи чужди сметки? Значи, има няколко вида сметки, които са разрешени в Закона за публичните финанси, да има бюджета. Една такава сметка, чужди сметки се нарича. Тези сметки са онези сметки, които са на трето лице, и се откриват обикновено в Централната банка във връзка с определени действия. Обикновено това са чужди сметки. Подразбиране, например, ако искате да участвате в търг, просто трябва да вкарате гаранция, например, в тази сметка, за това, че вие може да реализирате обекта, за който кандидатствате. И т.е. ако вие спечелите, тези пари служат за гаранция, че нещо се случи, поне частично някои разходи ще бъдат възстановени.
Например, има други такива чужди средства, образно казано са и европейските пари, които влизат в България, преди да бъдат освоени. Смисъл на тези неща са, че те още не са български пари, а са европейски пари, защото просто не са освоени. В този смисъл, т.е. парите, които са извадени от левия джоб и са прехвърлени в десния джоб на бюджета, не могат да бъдат чужди средства. Защото правителството по дефиниция, по методология. Беше критикувано, че няколко милиарда са отишли някъде и не е ясно да, къде. Да, за тези чужди сметки става въпрос. Те са си пак там, макар че в случая ги няма и в БНБ. Т.е. което означава, че не само, че не са по чужда, средства чужди сметки в БНБ, ами са извадени оттам. Може би в момента не съм проверен, може и да се върнат. Но няма значение само по себе си, че си позволява видимо някой да прави неща на първо на ръба на закона. Второ, давайки лош пример за всички останали, защото нали, ако държавата прави такива неща, тя не може да изисква от гражданите си да бъдат коректни. Съжалете се, ако вие лъжете, не може да наказваш другите, че лъжат. Защото нали, цялата наказателна власт е в края на краищата в ръцете на правителството, било през полицията, данъчните власти и така нататък. Тоест, когато ти имаш некоректно отношение и правиш такива иновационни счетоводни практики, в края на краищата даваш лошия пример и не може да след това да казваш на гражданите или на бизнеса, че те са некоректни, след като самия ти имаш. Да довършим, като прехвърлиш тия пари по чужди сметки. Да, следващата година. Това ти развързва ръцете да правиш какво? Това ти развързва, ако си на касова основа, все едно, че те са в дефицита и ти правиш от финансирането, ти теглиш ни пари и ги харчиш. Без разрешение вече на парламента. Тоест, те са блокирани за такива цели. На начислена база това няма никакво значение. То затова е разликата между бюджета, дефицита, който е на касова основа, който е внесен и това, което се нарича General Government, т.е. обхвата на начислена база. Затова е различен. Нали, на начислена база е 5,5% от БВП, докато други е 3 нещо. Следите ли? Интересен е този дебат, който се води между финансовия министър и работодателите за некомпетентните работодатели и прочее. Министъра, впрочем, казва пред БНР, че България е малко над 50% от средната продуктивност на труда, а пък при заплащането било на 26% от средното ЗС. На което Васил Велев вчера при мен каза, че това било като да сравняваш ябълки с тикви, защото не било вярно. Аз също мисля, че това е втори път, в който финансовия министър казва манипулира. Айде да кажем, то е вярно, но е манипулирано. Бил подведен от синдикатите, защото едното било по абсолютна стойност, а другото не. По... Именно, защото да. Ако извадите статистиката, значи на мен вече втори път ми се налага да публикувам графики на моя Фейсбук. Първият път беше за некоректните работодатели, т.е. за бедните, които са под работещите бедни. Нали, статистиката първо показва, че България е по средата, а не е водеща държава. Включително Италия и Испания имат по-висок процент от България работещи бедни. А пък ние сме на нивото на Германия и Великобритания. Тоест, това е проблем, който съществува в всички държави. По брой работещи бедни или как? Процент. По процент. Да, процент. Има си методология, тя на Евростат не е измислена от някой друг. Ако някой иска да чете методология, може да влезе и да прочете точно Евростат как смята тези неща, но той ги смята по една и съща методология за всички държави, така че независимо какви забележки имаме, те са към Евростат, а не към някой друг, тъй като е смятано по еднакъв начин. Това работната заплата вече като сметнете, работната заплата в България фактически е 60% от средното за Европа, изчислена през ПППС, Purchasing Power Parity, което е. Тогава това е истинската изчисляването на заплатите, защото ППС... изчисляването на заплатите по номинални стойности просто не е съпоставимо. Включително когато се изчислява и брутния вътрешен продукт и производителността и другите, те се изчисляват на глава от населението по съпоставими цени. Нали, което е ППС-то. Което означава, че когато смяташ и производителност, мината през БВП и ниво на доходите,
тогава пак трябва да смяташ в покупателна способност. А тя показва, че всъщност заплатите са 60% като ППС спрямо средноевропейските. Което означава, че всъщност заплатите в България са по-високи от производителността, а не обратното. Ако погледнем същото нещо, много често като структурата на БВП преди беше разглеждана, обикновено компенсация на наетите, когато измервате по доходния начин брутния вътрешен продукт, тя беше относително ниска и тя имаше обяснение като структура, около 30-няколко% преди беше това нещо като дял от БВП. И това имаше обяснение, защото България в онези години, 2000-та година и насам, трябваше да наваксва изоставането и повече всъщност отиваше за капиталови разходи, отколкото нали, бизнеса, отколкото за заплати. Само, че това последните 10 години силно се промени. В България в момента е някъде компенсация на наетите е някъде от порядъка на 46%, което е значително над средното ниво или средно и отгоре ниво. Тоест, в България дела на заплатите и свързаните с това социални осигуровки, каквото представлява компенсация на наетите, не е ниска, а точно обратното. Ние имаме една много силна тенденция, при която това нещо, този компонент е изпреварваш и при положение, че останалите неща не са много балансирани, по-скоро е предпоставка за проблеми, отколкото за решаването на проблемите. Така че господин Велев мога да кажа, че е прав и коректен в това, което казва. Да, ми да завършим с тази прогноза на БВП и на инфлацията на БНБ. Те казват 7,5% инфлация. Трябва ли да притеснява това? При заложени в проекта бюджета 5,6% инфлация. И казват ръст на БВП 3,6% при заложени 4,8% в проекта бюджета. Вижте, има един баланс. Нали, преди малко се пошегувахте с капиталовите разходи. Всъщност те са една от... Те са половината причина за дефицита, защото дефицита горе-долу е разделен между приноса на текущите разходи и капиталовите разходи, които са планирани в бюджета. Тоест 100% увеличение не води до 100% усвояване, но това е друг въпрос. Както и да е, самия сценарий, който е приложен за БВП, поне на Министерство на финансите, което го е декларирало, предполага, че ръста от 4,8% ще е следствие на инвестициите. Няма как да се случат тези инвестиции тази година, защото ние в момента сме януари. Ако трябва да има някакво нормално планиране, търгове минават от 3 до 4 месеца, т.е. реално дори да има готови проекти, те ще започнат някъде да се усвояват от средата на годината. Тоест, няма как да усвоиш нещо двойно. И това повече, оптимистично, като положение, знам практиката за обжалване. До сега 40-60% от залаганите инвестиции са усвоявани. Тоест, видимо, няма капацитети за управление на инвестициите, пък и хората, които отсреща доставят най-малко. Такива нива изискват, например, около 15-20 хиляди нови работни места в тази сфера, квалифицирани хора. Не, че не може да се направи, но изисква време всичко това нещо да се случи. Не е лоша идеята, не знам колко ще е добър резултата. Но така или иначе растежа на БВП, затова е по-висок от спрямо този, който прогнозира Централната банка, защото МФС смята, че този бюджет ще се изпълни и приноса на инвестициите ще доведе до по-високи разходи. Само, че струва ми се, че пропускат, че тази инфлация, която и подкрепата за инфлацията ще генерира този бюджет с дефицитите си, ще доведе до обрат в поведението на домакинствата. Тоест, инфлацията потиска разходите на домакинствата. Кара ги да харчат по-малко, защото трябва да преструктурират тези си разходи. И от тази гледна точка, всъщност, ако трябва да преценявам кое е по-реалистично, мисля, че прогнозата на БНБ е доста по-реалистична, отколкото това, което е заложило правителството. Поне по-логично обвързана, защото никой не може да каже точно колко ще бъдат параметрите. В край на краищата ние залагаме едни изходни данни в математическия модел и в зависимост от качеството на математическите модели, общо заето излизат тези цифри. Но в край на краища това е логика, това е модел, сценарий, който ти залагаш, че ще се случи. В случая
смятам, съм на страната на БНБ като реалистичност. Тук слагаме точката. Благодаря ви за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Благодаря. Финансистът Любомир Дацов, гост в Света Бизнес.